Здравейте! Приключваме днес риболова, ако се пребрахме. Какво се смееш, бе? Дай кажи сега с две думи, как мина риболова днеска? Преди бяхме Момчилград бяхме. И какво правихме там? Бяхме на благотворително състезание. И ние се включихме, защото смятаме, че е редно да се подкрепят такива инициативи. Правете го и вие. Правилно, защото защо не? Обобщението за деня е като цяло. Организацията беше много добра, браво на организаторите, супер. Имаше вода, кюфтета, кебабчета, които вече видяхте в клипа. Хапнахме хубаво, той взе много. Някои останаха гладни заради него, няма значение. И жадни. И жадни, изпихме много вода, но какво направихме с риболова? Общо дет беше много тегав. Абе, риболов се нямаше. Абе, колко бяхме? 50 човека имаше, може би? Горе-долу. Да, горе-долу 50 човека, имаше 5 човека, които хванаха риби. Ние не хванахме, в смисъл не и такива, които са над 22 см, за да влезнат в състезанието. Но като цяло сме доволни. Не отидахме за риболова, не отидахме да хващаме кефали там, отидахме да се включиме и да подпомогнем самата кауза, защото е нещо готино и нещо хубаво, което може да направим и не ни коства кой знае какво. Забавляхме се на максимум. Абсолютно. Беше много забавно, между другото. Не знам дали съм снимал всички забавен момент, но аз лично се изкарах много добре. Като цяло, мислим, че пак ще се включиме. Наистина много добре. Запознахме се с много готини хора и колеги. Благодарим на организаторите също. Абсолютно, да. Беше доста топло, между другото. Направо умряхме от жега. И все още си е топло. И все още е топло. Валяна и дъжд. Като свършихме, разбира се, състезанието, заваля дъжд. Не можа да завали, когато бяхме там, да се разходиме, но както и да е, да. Та, мисля, че това е от нас за днес. И До нови срещи. кога след това? Не се знае, но до нови срещи. Ай! Записани ли са? Мисля, че да. Сега до 53, до 52. Махаме ги тези. Почваме с томболата директно, защото закъсняваме. 53, нали? 39? 39, кой е? Да, вземи това. Това е 24. направо взимам и да не се такова. 24. Дай си номера само. 23. Не, той вече... 45. Заповядай. Айде, ги дате тия номерца, що не? Нямаш ли номер? Пак ти мошенници. 38. Село убийство при малки, ей! Трети номер. Браво. Първи номер. Кой е първи? Кой е първи? 15. Кордона фамилия. 25. Да, доживя. Доживя. Кой изкара? Добре. Добре. И последната приманка. Да почваме, ще избега рибата, бе. Момчета, толкова бяха наградите, съжаляваме, няма повече. Идеално, няма проблем. A few moments later. Така, състезанието почна. Тук сме на река Върбица в Момчилград. Обаче вода няма. Къде ще ходим да хващаме, не е ясно. Много непозната за мен река. Изобщо не знам къде отивам. Дай нататък ходим. Кой може ли да пресечем островчето, майка го не знам. Добре. Още не сме метнали никъде. Обикаляме. Няма, бе, там някакви тръбослици, човек. Той много плитко беше там. От тази страна, където вървяхме, ние имаше беше дълбоко. Там беше дълбоко, да. Ама и там в началото, дето се стартирахме, си беше зле положението. Липкаш голям. Най-накрая слезахме до реката, а то
Идва оттам някъде. Дай откъде и почваме нататък. Първо мятане. Първо мятане, само да ви кажа, много зле положението. Има малки ребета. Та е много лекичка, за тук ще сменя някаква по-тежка, ми трябва да влизам малко по-надолу. Пробвам другата въртележка да видя и тая. Може да им се откачат на нея малко. Мале, това жега е. Тия малките как ми гонят това? Що виж където е, много яко. Тия малки. Ти докъде го караш това? Караш ли от други? Много добре. Виж малките как ме следват. Тематично да е. Има ядене, има всичко. Организаторите са погрижали. Как? Винаги се грижат. Те спадат всички, какво смисъл? Да, със сигурност. Така ли, че не е риба всеки път? Всеки път само едем. Поне кило, да. Там не е сивата в яденци. Супер, много вкусно, всичко е станало топ. И ядеш и ревеш. Нали бе, гледай го то. Коя? Това ядеш? На кой екип ти си? Осмото и проект после спря. Уникално. Имайте си скупите, защото ще е първи и последния. Просто не си усетила водата. Секцията сега ще слабя с дълго. С тази секция трябва повече да я пълниш. Това е голямо. Майонез ли? Това не е кетчуп, това е майонез. Добре, ще ти сложа и така на цялото кебабче, махафай сега. Честито? Ти пръчка пипане? Добре, как е, то е... Един чела. Айде втора. Честито? Най-малките да дойдат. С изтърваната 40 сима. Да. Изтървана 40 има. Другия път ще имам и за изтърване награди. Мими, ти си ни абонат тук за медалите, ела. Това че награждаваме. Не иска да е център на внимание. Срамува се. Тя е номер едно. И чисти, и на риба идва всичко. Имаш още един момчета, май, от по-малките участници. Нищо, след това ще ги раздадем медалите пак. Сега, резултатите не бяха много добри, но въпреки това пак. На трето място един от фаворитите ми, Камен Сидеров, с 53 точки. Браво! Вечният трети. Да. И купата за трето. Напълни къщата с... Офиса напълни. Браво! На второ място друг мой фаворит, Семир Осман. Браво! С 76 точки. Честито, Семир. Между другото, един от рибарите, които се развиват много добре. Браво! И на първо място една изненада, Мерджан Мустафа. Браво! 78 см. 78 точки. Нямаше да лъсва 78. Медала, да? Браво!
И наградата за най-голяма риба на Семир. Кефал 31 см. Стъпката за него. Иска да поканя момчета от Twitch Max, които поеха наградния фонд. Те осигуриха купи, медали и също така и 2 награди, кобури за въдици. Но най-добре е те да ви кажат точно как се използват. Значи, кобурите са предназначени за спечелилия първо место и за най-голяма риба, хваната. Да. Сидере, заповядай. Благодаря, направо да им ги предаде или? Да. И може просто да им покажеш как са борави с кои него. точно трябва да кажеш кои? Мерджан е... Мерджан? Да, той получава кобур. Получиш един. И двата са един същи Само да цвят. покажи... Има в сайта тук на QR кода може да сканираш, за да видиш как се сглобява и как се използва. Можеш и на дрехата да се закачиш, Да. и с колан да го закачиш, така че е удобен за ползване. Реално, това е един начин, който аз ползвам. И за най-голяма риба на Семир. Да. Той днес побра наградите. Същия е като неговия и това е. Да. Между другото, само да кажем, събраната сума е 1920 лева. Просто не го чакахме толкова. Перфектно. Това е благодарение на вас. Значи говорихме с дома, ще им предоставим медицински прибори. Юско ще осигури доставката им, ще ги вземе на преференциални цени. Има осигурени и други неща, така че свършихме страхотна работа. Благодаря ви. Благодаря на всички. Това е Семир да ги качва багажника на колата. 5, 6, 7, 8 times. I need your attention. Someone light and probably got your head pumped. But if you try me, it's a red one. I do it again, I do it again, I do it